здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Мартин Георгиев ни връща много-много назад в годините и пита кога започва комерциализацията във Формула 1. Дали тя е свързана с спорта още от самото начало, от 1950 година, или започва по-късно и как се развива тя в годините с успешните отбори и пилоти. Комерциализацията във Формула 1 трудно е да се каже като така някакъв конкретен период, в който тя изведнъж променя самия спорт. Нали? От самото създаване на автомобилните състезания, те са една платформа, на която автомобилните производители да показват качествата на своите автомобили. И така възниква и 24-те часа на Люман, първото гран-при Париж-Руан. Нали? Всички тези състезания над превари още преди основаването на веригата Формула 1 през 50-та година имат тази цел. Сега дали това е някакъв тип комерциализация? Окей, но предполагам, че подтекста на въпроса е кога Формула 1 става толкова важна от гледна точка на маркетинга и на рекламата за не само автомобилни компании, но изобщо за бизнеса в света. И по-скоро, може би, трябва да се започне отговора с факта, че в началото на Формула 1 до 1968 година, от 50-та до 68-та година, рекламата е забранена. По принцип, екипите могат да поставят малки лога само на компании, които са свързани с самия автомобил. Примерно Shell или Шампион свещи и то с определена големина, съвсем малка. Цветовете на автомобилите трябва да бъдат според държавата, така както е, нали, в създаването на автомобилния спорт разделението. Зелените автомобили са британски, жълтите автомобили са белгийски, червените автомобили са италиански, нали, Мерцедес са сребърни, защото бялата боя я свалят, а бялата боя е цвета на германските автомобили, американските са бяло-сини и така нататък, и така нататък. Примерно полските преди още войната са бяло и червено и така нататък, и така нататък. Французите пък винаги са били с сини автомобили. Така че всичко това се запазва до 68-ма година. 68-ма година ФИА и така от цялата вече организация освобождават възможността автомобилите да са в различен цвят на спонсора. И Лотус 68-ма година, Колин Чапман първия, който прави Лотуса червено, бяло, златен, защото това са цветовете на цигарите Gold Leaf, които тогава стават първия спонсор, и заради спонсорските лога, всъщност колите стават вместо зелени, червени. И лотосите изведнъж променят цялата картина. След това вече стават черни, когато John Player Special става техен спонсор и така нататък, и така нататък. Това е, може би, първият етап на някакъв тип комерциализация. Реално говорим от края на 60-те години, когато започва да навлизат наистина големи спонсори, които променят и цветовете на автомобилите, които започват да се възползват от популярността на Формула 1, която е далеч обаче от нивата, които след това се достигат. И вече в по-късен етап, може би, ерата след така управлението на Бърни Еклстън, който поема реално организацията на спорта, първо като шеф на организацията на конструкторите, реално на участниците във Формула 1, после, знаете, постепенно той се издигна в съвсем различни орбити. Тогава вече следващия, може би, важен етап в голямата комерциализация беше начина, по който Бърни започна да продава Формула 1 на телевизиите. И оттам дойдоха вече големи пари, които да бъдат разпределени към отборите, нещо, което важи до ден днешен. Големи интерес към Формула 1 в един момент, 90-те години, да речем, доведе много автомобилни производители, големи, които имаха интерес от това да участват в Формула 1, много големи компании. Всички цигарени големи концерни в един момент инвестираха огромни количества пари и реално вдигнаха Формула 1 на едно съвсем различно ниво. После дойде забраната за реклама на цигари.
телекомуникационните компании, банките в един определен момент бяха най-големите спонсори, така че това са така някакви етапи, които можем да разделим в комерциализацията на Формула 1. И сега наистина в момента от чисто погледнато към спорта, така от бизнес перспектива, от бизнес гледна точка, нещата изглеждат наистина великолепно. Защото парите, които се генерират от спорта, са наистина огромни, приходите са страхотни, телевизиите плащат все повече и повече, зрителите плащат все повече и повече, а пистите са претъпкани и интересът е наистина огромен. Дали това ще продължи дълго, особено при една продължаваща доминация, друг въпрос, но за сега поне картината изглежда наистина много добра от комерциална гледна точка за спорта и за участниците в спорта. За първи път в историята на спорта реално участието в Формула 1 носи добри печалби на участниците в Формула 1, имам предвид на отборите. Не, че при 60-те години, да речем тогава, принципите са били съвсем различни. Организаторите на отделните състезания са плащали на участниците пари за това, че те идват, за да се състезават при тях. Естествено, имало награден фонд за пилотите, нали, първо място, второ място и така нататък, както е в тениса в някаква степен. И това всичко се променя с Бърни. Мисля, че списанието подробно сме писали цялата история, битките, които са се водили за контрола и всички тези неща, които са безкрайно интересни. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.